Този леден блок има телефон и той още работи. Не е изненада, защото това е Motorola Edge 70, модел с рейтинг за водоустойчивост IP69, IP68, който покрива някои военни стандарти за издръжливост. Рамката е от алуминиева сплав, отпред има Gorilla Glass 7i, а отзад приятно силиконово покритие в ефектен цвят, създаден с Pantone. Тънкия си профил от 5,99 мм Edge 70 се конкурира с iPhone Air и Galaxy S25 Edge, но въпреки това има голяма батерия. Тя е с капацитет 4800 мАч и поддържа бързо, жично и безжично зареждане. Комплектът дори има кълъв с магнити за съвместимост с MagSafe. Отпред виждаме този приятен 6,67 инчов дисплей с яркост до 4500 нита. Камерите са 3, две 50 мегапикселови отзад и една 50 мегапикселова отпред. Как снимат те, вижте в ревюто ни в mobilebulgaria.com. Хардуерът включва чипсет Snapdragon 7 Gen 4, 12 ГБ RAM и 512 ГБ памет, а операционната система е Android 16. Кое е по-важно за вас? Тънък телефон или голяма батерия?